тихата смелост да започнеш от начало. Тихото, но истинско възраждане, което идва след края. Добре дошъл в пространството, където времето се сгъстява в меко мълчание, а сърцето си спомня как да се върне към себе си. Днес ще говорим за едно начало, което често се усеща като край. За онази тиха, почти невидима смелост, без фанфари, а с едно много крехко «Добре, ще опитам пак». Началото, което се крие зад края. Има моменти, в които светът ни сякаш спира, не защото искаме, а защото вече не можем да продължим по старият начин. Края идва много, много бавно и под много форми. Може би е раздяла, загуба, може би е тишина, която остава там, където преди е имало смях. А понякога е просто онази внезапна истина: вече не мога така. В тези моменти човек често стои на прага на живота си и се чувства разполовен между това, което е било, и това, което още не знае как ще бъде. Истината е, че никой не ни учи как да започваме от начало. Как да дишаме, когато сме празни, как да вярваме, когато вече ни е страх. Но има една смелост, която се ражда тихо. Не блести и не настоява, не крещи. Просто стои вътре в нас, като малко пламъче, което отказва да изгасне. Това е смелостта да остане жив. В моментите, когато всичко в теб се чувства свито, смелостта да си кажеш: добре, няма да се отказвам от себе си. Вътрешното възраждане не започва с големи стъпки. И когато мислим за ново начало, обикновено си представяме големи промени. Нова работа, нова връзка, ново място, нов живот. Но истинските нови начала не започват всъщност така. Истинските начала започват с нещо много по-малко. Започват с едно вдишване, в което за първи път от дълго време не усещаш болка. Започват с момент, в който осъзнаваш, че си успял да станеш от леглото без усещането, че носиш цялата тежест на вчерашния ден. Започват с малка мисъл: може би мога да опитам. И тази мисъл е като прозорец, който се открехва бавно в затворена стая. Това наричам микровъзстановяване. Това са онези почти незабележими мигове, в които нервната ви система започва да се успокоява и да допуска идеята, че светът не е само болка. Твоето възраждане може да бъде толкова тихо, че дори да не го забележиш веднага. Но това не го прави по-малко истинско. Да бъдеш нов не означава да забравиш старото. Много хора си го мислят. Мислят си, че да започнеш от начало, трябва да зачеркнеш всичко преди това. Да изтриеш спомени, да се преструваш, че не е боляло, да играеш силен, дори когато вътрешно се разпадаш. Но казвам ти, че новото начало не заличава старото. По-хубаво би било да го прегърне. Защото ти не ставаш нов човек, когато преживееш край.
ти ставаш човек с повече истина и с повече опит. Понякога това, което наричаме край, изобщо не е разрушение, а е преоценка. Място, от което започва новото. Разчистване, подреждане, един вътрешен ремонт. Не е нужно да бързаш. Всичко в природата минава през период, в който се разпада, преди да поникне нещо ново. Така че, ако се чувстваш разпадащ, това не е провал. Вземи го като процес, защото то е процес. Ами, какво да кажем за смелостта, която никой не вижда? Понякога хората около нас не ни разбират. Не разбират колко много сила изисква да посегнеш към ново начало. Те виждат малка промяна, но не виждат безсънните нощи преди нея. Виждат усмивката, но не виждат тишината, която я е предшествала. Тихата смелост е тази, която стои зад затворени врати. Тази, която казва: ще опитам пак. Когато никой не ни ръкопляска, когато никой не знае, когато никой не очаква. Ето защо тази смелост е по-чиста от високите жестове, защото тя не се храни с внимание, а се ражда от истина. От вярата, че животът може пак да бъде твой, дори ако в момента се чувства толкова далеч. Ето как започва възраждането стъпка по стъпка. Нека си представим твоето начало като градина, не като глушително нов старт, а като тиха почва, в която започва да се появява съвсем мъничка зеленина. Как можем да я отгледаме? Ето ти няколко начини. Допусни, че имаш право на ново начало. Това е първата и най-трудната стъпка, да си позволиш да вярваш, че животът не е свършил. Не бързай. Не е нужно да прекоряваш живота си за един ден. Новото начало се случва вътрешно, много преди да се случи външно. Търси малки победи. Да си направиш чай, да се разходиш, да напишеш едно изречение. Това е задвижване, дори ако изглежда дребно. Дай място на старите чувства. Те няма да изчезнат веднага. Но когато ги приемеш, спират да те дърпат назад. Позволи си помощ. Смелостта не е в това да правиш всичко сам, а да признаеш, че си просто човек. И някъде между края и отново има тишина. Искам да останем за миг тук, в тази тишина, между това, което беше и това, което ще бъде. Това е най-важното пространство. Тук започва възраждането. Тук се случва преобръщането. Тук се ражда новата надежда. Не чрез голямо решение, а чрез мъничко отпускане. Дишай и остави напрежението да спадне. Нека сърцето ти се разтвори с 1 милиметър. Толкова е достатъчно.
завършекът, който всъщност е начало. Когато всичко свърши, нещо в теб започва да се преоформя. Това е невидимата част, неуловимата, но най-истинската. Ти не си човекът, който беше преди края. И не си човекът, който ще бъдеш след началото. Ти си в процеса, във възраждащото се, в тихото ставане, в мъничкото оживяване и може би днес, тук, в тази прашинка време, достатъчно да си кажеш: още съм тук, още дишам, още мога да започна. Това си ти. И помни, новото начало не идва с глас, а с пулс. С твоят пулс. Радвам се, че бяхме заедно и този път. И вярвам, че всеки следващ път ще бъде по-значим и ще бъдем по-навътре. Ще бъдем по-свързани със себе си и по-добре. А сега ти пожелавам чао и ще те чакам следващият път.